Здравейте, аз съм DJ HeavenBG и днес ще играем Survival Games с Mr. Logan BG. И започваме. Bitches, Мистер Логан, bitch. Да, ме пусна, ще си избрах къв да бъда. Това е много скапано. Ами, ти имаш избор на едно нещо или Ти иначе. къде си, бе? Оф, мен не ми даде да взема, да отворя честа. Давай, тръгвай на някъде. Май те видях, да, видяхте. Идвай, Ето. яла. Ай по-бързо. Оля, аз имам колко сърца. Да, така е, ще съм махнат. Къде си? Аз понеже съм арчер, ми тази стреля. Защото си купих този кит. Ето, че е една бисквитка. Ще ги бия с бисквита, да ще им ги забия в устата. Като баба. Яш бисквити, синко! Да станеш тлъст. Да, дебеличко. Като Mr. Logan. Да бе. О, пич! Остей го, поне избяга. Ела, Петьо, ела. Ето къде майджин. Добре. Къде си, бе? Изгубих те. Кучка. Идвам да хелпна. И сега ще умра бързо! Не мога да открия вратата. Как ми взе айтемите? Дай ги! Имаше бутало, пръчка, перо. Дай ми кукито ти, моля та, иначе ще умра. Дай ми кукито. Кой има в честа? Нищо. Да, батята панарчената, аз съм на 2 сърца. Идвай. Оле, 8 са мъртви. Да, лайф сме 16. 8 от 24. Тъпотия. Ограбен чест, добре. Еми, идвай да оцеляваме някъде. Идвам. Мислетих съм де. Може да си направим капанч. Как бе? Еми. Да, аз знам. Може, ама. Не съм сигурен. Идваш ли? Мистер Логан, бе? Да. Има ли чест? Не. Да. Ето. Куличка с Въдица. чест. Имаш ли нещо в нея? Там има чест. Какво има вътре? Ела, аз си Айде, дам. дидо. Супа ми трябва! Оф. Изяди Виж. супата. Дай панталоните. Да. Там един с гол да бягаме, дидо. С какво? С голд. Айде ми. Къде? Убиха го. Бягай. Убиха го. Има още хора. Айде, идвай. Надолу, идвай. Къде си? Айде. Идвай сега по краищата ще варим, защото там има най-много честове. Идвам. Не се безпокой. Оле, 10 от 24 са мъртви. Изчакаме, че аз не мога да ползвам бързо бягане. Да, гледай го, той ми избяга. Аз съм в пещерата. Enchanting table. И работи. Там е съндък. Празен. За жалост не мога да се енчант на стикла. Да ги би. Да. Що не? С стик. С пръчка. Добре, как мога да има къщи, па да няма честове в тях? Що за тъпанарщина ето и? Там Или? горе има някаква къща, аз ще я видя. Аз нямам спит и сега ще почна да умирам. Много лошо се развихме. Како е? Чакай бе, то 17 мъртви. Аз викам 17 живи от 7 мъртви. Аз ти сме тия двама. Дет ми се развили супер зле. Тук няма нищо в къщата. Така. И в моята няма нищо. Като кодяк. Идва. Да. Да, търси в къщите. Аз влизам в тая. За мен са си нещата.
Открих някакъв че... О, бисквитка. Аз изядах ротен флеш. И имам спид. Къде Къде си, си? бе? Къде си, бе? Китаец. Ето. Отиди в къщата. Отиди в някоя къща. Аз отивам в тая. Аз съм от тая. Съм в тая, бе. Ау, бе! Извинявай. Ай, за кого ме удръж толкова много пъти? От съм гаден. Погледни в печките, ако може. Петьо! О, яко. А да, гледай, той ти ко сложи. Аз го намерих. Сексапили. Бъдеца. Много си сексапиран. Пропуснах. Няма да ме целиш. Не! Човека с въдицата ме следи! Тук провелих. Повече от мен! Ай, Изрод. престани. Изрод! Ох, Проверих тук. Аз го взех. хладилник. Търсим някъде фастфуд. Е, тук се качим в тая кула. Не цъкай дъм, не написвай дъма. Защото не сме развити изобщо. Лей, снега иди. Печко, лей си. За тебе. Бързо идва и че снега би. Демейдж. Да, бе. Да, удря с снежни топки по тебе. Яко. Да, обаче е гад. Снегът ме бил с снежни топки. Аз падам с във водата за теб, не знам. Тук имаше хубави айтеми. Вътре мисля. Ако влезем в къщата, снега ще я покрили. Да. И не, той направо унищожава. Бягай, Петьо! Иди ли снега? Ами, според тебе? Близко ли е? Не. Айде, идвай. Добре, че аз имам да ти дам малко айтеми. Всъщност нямам. Не, имам, ето. Айде, идвай. Петьо. О. Не! Защо, бе? Пуснаха дет мача. И всяко? Сега почваме да се трепим. Петьо, бързо, на кукита. Знаеш, защото и сега почват да набият. Снега иди. Снегът иди. Бегай! До тебе! Петьо, ще удра с снежни топки. Гъзът ти. Бягай. Аз нямам бърз бягане. Айрон. Ти го взе. Едно беше. Че нямам стикове. Имам! Дръпни са! Бързи, че трябва да си измайстори един блок. Спокойно, то дори оная мелница, дет бяхме ни е разбил. Всяко ще правим? Мари. Тук има някакъв с дъма. Бягаме. I believe I can fly. Не можем да бягаме. Да, то тук отвънка. Но то не е честно! Бати гея! Да, то отвънка има сняг. Това е много тъпо. Аз не мога да избягам. Айти ми. Оле, снега ме би с снежни топки, бе. Ами аз какво ти казах? И умрях. Топки такива. Ай пак. Бати тъпанарщината. Аз съм на второ място. Гай, Те бе. После гай. Гей. Ела сега да кажем чао на хората. Няма. Добре. Гей, Довиждане.